Писна ми от селяни, бе, бате. Направо, откакто живея в тая София вече 2 часа, направо не мога да трябва селяни. Идва едно верче от Варна и ми вика: има ли нещо тук като гюрлата да хапнем по една шкембе чорбичка? Викам: ти какъв прост селянин си, шкембе чорбичка? Викам: тук е София, ти знаеш какви неща едеме ние, бе, братле. Тук ядем бифтеци с дехидратиран Еделвайс и редукция от котешка пикня. Знаеш за каква хипстерия става въпрос? Менютата в ресторанта са отпечатани на бюлетини на Спаси София. Вие просто хабер си нямате в тая Варна. Отидахме, хапнахме, викам: да ходим да пием по-малко коктейлче в Кева. Викам: и какво е това Кева? Викам: брато, такива тъпи селяни сте в тая Варна. Викам: това е клуб за естетическо възпитание на артиста. Ма вие такива неща не сте чували във Варна, защото сте прости селяни, нали? Какво имате там в тази Варна? Едно Кубо. То даже не е абревиатура, Кубо. Ако беше абревиатура, ще да бъде някаква пълна простотия от порядъка на